Винаги обаче прикрепай този файл с КСВ-тата. Какво си направил? Като си бил една антена, какви КСВ-та има? Гена, нещо да кажеш по случая. Каквото трябваше, аз откраднах. Добре. Нали? Така, доволен ли си? Супер. Сега като това речеше. беше много. Сега им чувство, че да обядвам. Добре, Стояне, все пак тази антена, кой даде идеята, кой къде, как да се върже, КСВ-та, балуна. Методология, балуна. Поначало доктора Да. е доктор на триъгълници. Там тъмните Да. скрити триъгълници и друго. Да, Затова всеки един триъгълник предполага участието Да. и намесата на доктора. Без Да. доктора Без триъгълника не доктора става. изобщо нямаше да Гена, така ли е, бе? Така е. Положихме усилия. Така е, това да се публикува в Не, YouTube. аз съм доволен, че нещата станаха и то станах както трябва. И аз съм доволен, антената работи Ген, перфектно. Тази фотка е при мен, да знаеш. Добре. Сега, не. И ако някой се съмнява, И ако някой се Не. съмнява, може да дойде да провери. дам да си- Или пък в следващия момент, ако пък иска да има хубава антена, нека се обади на ЛЗ3 Танго Янки доктора. Да, И ще има наистина хубава антена. особено С Съответно- участието на Гената и на Стоян. Съответно събира екипа и всичко се действа. Добре? На това завършваме. айде, 7-3. се